Тази практика да има съдебно-техническа експертиза във връзка с проверяване и отчитането на изборните резултати има вече в други райони. Даже в Плевен, там където цитирахме съответното решение, имаме случаи, в което даже са променени броя на общинските съветници. Тоест това е практика, където някои административни съдилища вече са приложили. Радваме се, че съда я уважи и ще се надяваме да имаме възможност при приключване на съответно съдебния процес да докажем, че в тези избори е имало неправилно отчитане на резултатите на средна европейска класа. Аз лично присъствах на една от секциите и с очите си видях как бюлетини, които са валидни и са от средна европейска класа, са сложени в купчинката на ГЕРБ. Там имаше разправия. Лично се убедих, имаме такива сигнали по други секции. Вярвам, че изборният резултат не е коректно отразен и след тази съдебно-техническа експертиза ще докажем, че резултатите са различни.